Нека се оправяме заедно за една моя в кавички работна събота. Виждате, че вече съм станала, измила съм си косата, съответно започвам да си я суша и да си я стилизирам. Като когато съм готова с това, преминавам директно към закуската, плюс може би още едно кафе да изпия в къщи, след това малко домакински задължения или поне да си измия чинията, в която съм закусвала. Показвам ви, че си взех специален сапун за ръце. Това е италианска козметика от доста висок клас. С тази козметика искам да работя и в салона. Пък исках да ги пробвам, особено сапуна, защото напоследък моите ръце, кожата на ръцете ми е доста зле и осъзнах, че задължително трябва да си сменя сапуна. Просто е много важно с какъв сапун мием ръцете си. Наистина трябва да бъде щадящ и подходящ за нашата кожа, защото дори да се мажем с супер скъп крем за ръце, ако ползваме лош кофти сапун за ръце, реално всеки път отмиваме действието на хубавия ни крем. Така че да, всичко започва от сапуна за ръце. Общо взето, тук вече ме виждате как започвам да изнасям багажи от вкъщи. Тези багажи са точно за салона. Аз все още съм майчинство, но така или иначе ми предстои да се върна на работа. В моя случай аз сама трябва да си създам работното място и сама трябва да си осигурявам работата. Затова в момента, докато съм майчинство, ползвам събота и неделя, защото са най-свободните ми дни, за да ходя до салона, да подреждам, да си снимам видеята и нали, така да отделям някакво време на моята професия. И освен, че имам работа по самото помещение, си взех едно онлайн обучение за маникюр, с което целя, разбира се, да си обновя знанията и малко така да се върна в час, защото все пак аз от близо 2 години не съм работила с клиенти и ми се иска поне да знам как са се променили нещата от тогава, защото определено тази сфера на маникюра и педикюра се развива доста бързо и за мен е важно нали, да съм достатъчно адекватен майстор. Показвам ви тези красиви мостри с геловете на ДНК, които ми изпратиха от Елена Арт. Със сигурност ще трябва и тях всичките да ги заредя в салона. Пращам ви целувки и успешен ден от мен.